Топ 3 бюджетни европейски градове, до които можеш да пътуваш ефтино. Номер 1 – Будапеща, Унгария. Град, който изглежда луксозно, но е надващо ефтин. Хостел или Airbnb може да се намери за 15-20 евро на нощ. Едно хранене в локален ресторант може да струва 50 евро, а дневният ти бюджет, като удариш чертата, около 40 евро на ден. И въпреки това имаш термални бани, гледка към Дунав и нощен живот, като от филмите. Номер 2 – Букурещ, Румъния. Букурещ е един от най-недооценените и ефтини градове в Европа, в които съм била. Храненето може да започва от 4 до 7 евро, градският транспорт е под 1 евро, а дневният бюджет 35 евро на ден. Номер 3 – Варшава, Полша. Верна, чиста и все още доста по-ефтина от Западна Европа. Скоро посетихме Варшава с детето ми за един уикенд и похарчихме 150 евро за всичко. По-ефтино от един уикенд във Велинград, Храна 50 евро, Airbnb 15-25 евро, а отстъпка от всички атракции, музеи и входове можете да получите навсякъде по света през приложението на Get Your Guide и мой промокод NatiAroundTheWorld 5. Аз съм Нати от Nati Around the World и ако искаш ти да пътуваш ефтино и изгодно, последвай ме, чао!